78 годишна жена от Кюстендил вчера е станала жертва на телефонна измама. Получила обаждане по телефона от мъж, представил се за полицай. Убедил я да съдейства за залавяне на измамници и тя хвърлила от терасата на жилището си 10 000 лева. По-късно размислила и се обадила в полицията да съобщи за случилото се. По случая е започнато досъдебно производство в районното управление Кюстендил. Уведомен е дежурен прокурор. От полицията напомнят: пари поискани по телефона не давайте. Полицията не иска пари от гражданите по никакъв повод. Не задават въпроси полицаите за спестявания на гражданите или наличие на пари в дома ви. Ако лично не познавате човека, който ви се обажда, не отговаряйте на въпросите му. Звънете на телефон 112. Той се избира без код. Дори и при най-малкото съмнение, сигнализирайте полицията на телефон 112 или в най-близкото полицейско управление.